Законът за привличането работи ли за хората? Ето как да привлечете желания човек в живота си. Вземете лист или карта и начертайте кръг. В този кръг напишете моят мъж или моята жена, когото искате. След това направете звезден взрив с линии. Започнете да попълвате. Опишете какъв човек искате и качествата му. Психически започнете да живеете с този човек. Разходете се с тях, говорете и вечеряйте. Наум водете разговор с този въображаем човек. Когато мислите за човек с тези качества и го виждате в ума си, влизате в тази вибрация. Това изглежда абсурдно за някои хора, но ако разбирате закона, разбирате, че всички сме израз на точно същата сила. Силата действа по закон, а вибрацията е един от тях. Можете да привлечете само това, с което сте в хармония. И продължавайте да правите това, и го правете редовно, и ще разберете, че Вселената ще ви изпрати точно това, с което сте в хармония.